Фолклорната къща. Така я водят. Как беше селцето? Стоене, сино, стоене, ти саконе, Две кучета има вънка. Кои пантофи сега да сложа? Кои си изберете? Айде тези. По-големки ми изглеждат. Какво представлява тая къща? Сега ще разберете. Давайте нагоре. Видях по интернет, че има вещи с фолклорна стойност. Уникално е. Това не може да бъде, браво. Така, може да поседнете да ви разкажа. Аз първо може ли да ги разгледам тези красоти? Ние сме един клуб за народни танци в Крумовград. И всички сме облечени, когато сме на участие, всички сме облечени с автентични носии, които са на по 100 години сигурно. Баби, прабаби, дядовци, прадядовци. И когато го видях това нещо, аз толкова често идвам в Момчилград, Кърджали, когато го видях това нещо, просто се очудих, че досега не ми е попаднало, за да дойда до тук. Само преди година и 4 То за това. Уникално. Това е родопско. Като за това казвам, поседнете да ви разкажа за какво и да рече. Не мога да откъсна очи. Слушам те. Къде да седна? На Миндарлъка. А ти откъде си първо? Така, да ви кажа официално добре дошли в първата по рода си в България. Фолклорна къща е интерактивен музей, Гърнатски наклонаци, която преди 3 години съм стартирал от Гола поляна, да стигнем до моментния завършек. За жалост обаче до момента без никаква помощ, нали, борим се изцяло с две ръце и с глас, тъй като културата в България е оставена на заден план и просто е такава в забвение от останалите неща. Така какво представлява? Гърнатски наклонаци е интерактивен музей, в случая поради това, че всяко нещо тук е действащо и използваемо. Няма нещо, което е само за украса. И именно по тази причина от 1 януари под президента Румен Радев имам сертификат, че къщата е от топ 20 на уникалните сгради на България и Балканския полуостров. Но за жалост той не попита как се е появила така от нищото. А пък тук в случая Гърнатски наклонаци показват типичния бит, култура и фолклор от края на 19 век, характерен за моето село Гърнати, където са моите корени и на което съм почетен жител вече. Та затова Гърнатски наклонаци. Къде се намира? Село Гърнати е най-високо разположено в източните Родопи, на връха Лада, место Златоград и Неделино. Скоро бях там. Къде се намираме обаче? Намираме се на характерният одер, на който одер се събира цялото семейство. Семействата в миналото обаче не са като сегашните, от 1-2 или 3-4 души. Тук живеят между 50 и 60 души. Като абсолютно всички живеят в сговор и разбирателство. Целият Миндерлък е запълнен от хора вечер, където Миндерлъка се явява като днешния Фейсбук. Тоест всички си споделят по такъв начин информацията. Командващият орган или шефа на семейството, това е прабабата, която сяда в кишата, в ъгъла и тя разпределя всички задачи в семейството. Както се казва по българска традиция, дядовците първи отпътуват към другия свят. Абсолютно всяка заръка, съвет и задача се получава само от нея. Никой друг няма как да даде своето мнение.
Както виждаш в момента, целият миндърлък и одъра са изпъстрани с типичните родопски кечки. За мен е най-свидно и мило, че само тези двете еднаквите са наследство от моята прабаба. А всичко останало, както и рубата отзаде, са изработени от двете ми ръце в процес на строеж. Да стигнем вече до самият бит. Като Гарнати, тъй като е село на Кехаи, Кехая означава овчар, който има над 1000 броя овце, имали в повече вълна, която в Гърция сменили за памук. И това е изобилие на материали за изработка на дрехи, т.е. днешните носии, е давал просперитет селото да има 10 разновидности на женски костюми и съответно 2 мъжки. Мъжките са празничен и всекидневен, без друга разлика, докато дамските имат своя пълен колорит. Започваме първо с момински всекидневен или катаденшен. Тук момата е с елек, с цяла риза, с кошак или пояс на кръста и мендил. Мендила е с ситни шарки, тъй като все пак е всекидневен. И съответно тя е с мотиката в ръка, тъй като отива на нивата. Тук от тази страна пък са трите вида празнични костюми, като разделени по социално положение по-скоро. Тази тук, която е с басмица, е средностатистическата мома от селото. Тоест такава, която баща е овчар, дюлгерин, бакалин, механджия и така насетне. Дрехата е направена с 2 предни и 1 цяло задно крило. Ръкавите са възвратени, т.е. показва, че момата е все още мома. Кошакът отново е димитен, той се опасва на кръста. А мендила е с вече съвсем много бродери по него. По-заможните моми в селото, в случая дъщерите на кехаите, на чурбаджиите, заможните скотовъдци, вместо басмица обаче носят вакла котния, или котнията е символ, че семейството е по-заможно. Дрехата е със същата кройка, отново с 2 крила, само че обгайтаняването е много по-богато и съответно плътта се е купувал от бившите български днешни гръцки пазари в Солун, Кавала и така насетне. И вече главената мома, т.е. когато се сгоди, облича вече моминската манца или маница, която е от такан плат, богато орнаментирана с гайтани, и вече крилата при нея се възвратят на кръста. Когато се върнат и момата се оглави, тя се наплитка на ели плитки косени. И това са характерните гюмюшени калеми, с които момата ходи до сватбата. Тоест, що ме сплетат, до сватбата ходи с калемите. И това е признак, като я видят наведена на вриса или чешмата, някой нак да не я закача, защото вече е главена. Вриса е кладенчето, нали така? Вриса е извора. Да. Изворите, оградени с камъни, ги наричаме врисове, а пък нали, когато вече бълбука водата, тогава е чешма или кладенец. Така. И момите съответно ходят с тъмно-червения ръми, червеният цвят символ на честността. Затова момите ходят така. А щом се ожени вече, червената кърпа отпада и съответно носи бяла кърпа. Богато орнаментирани са ризите им с кълкатушки, характерният орнамент за селото. От тази страна пък е всекидневният мъжки костюм. Мъжете, както казахме, са предимно овчари и кехаи. Костюма му се състои от везани джурапи, абяните патури, пояс, риза и емурлук и съответно гуглата на главата, като по този начин зимата никога не му е студена. Така, стигаме насам. Това тук е баджата. Или баджата е мястото, където в случая готвят. За такова голямо семейство обаче, порциите винаги трябва да са големи, тъй като единственият способ за готвене това е огъня. Нали, в днешно време можем да готвим с микровълнова, готварска печка, ерфрайер, мултикукър и какво ли още не. А в миналото всичките тези уреди са побрани в самият огън. Като на харанията се правят различните варива. На тиклата с пристря се правят тестените ястия, колаци, катми, тенурки, марудници и много други. А в понцата с връшника пък се прави хляба. Сега много често във Фейсбук споделят за хляба с квас,
колко е много вкусен, колко е спомен за детството. Ето тук, който пожелае, някой път може да си направим типичен хляб с квас. И съответно до баджата имаме летъв и цънен долап. Моите долапи отново не са за красота, а са действащи, както всичко в къщата. И тук се съхранява част от посудата на семейството. Така, стигаме до синията. И това е много практично, защото примерно когато се измият и бързо съхнат, защото са близо до... Само че миенето в старите къщи няма вода. Миенето... отвънка на двора. Не, миенето ще стигнем до водеята, още сме далеч от там. В водеята си има мияльник и там се мие. И съответно в хамама се слага, защото все пак като се къпят другите, водата се използва повторно. Не се разхищава водата. Ще стигнем до там, спокойно. Та, на синията, представете си, тук семейството се хранят. Обаче, такова голямо семейство няма как да се храни заедно. Затова храненето в миналото е ставало като, примерно, едновремешното сговорно хранене. В днешно време са едно тимбилдинг в модерен хотел. Кой сяда първи? Чорбаджията? Не. Кой? Прабабата. Сериозно? Тя е командващия орган, тя сяда първа, заедно с синовете. Дядото, казахме, по традиция първи сме го изпратили към другия свят. Нали, в Родопите специално, бабите са много по-дълголетни и много по-крепни. Та, след тях сядат старите свекърви, след това младите свекърви, после старите невясти, че младите невясти и най-накрая децата. И обяда продължава 3 часа. Ами, то просто се застъпват, правят закуска, докато раздигнат е време за обяд да готвят. Докато раздигнат обяд е време за вечерято. Затова най-младата невяста, това е задължението. Тя по нивите не ходи, а тя се занимава с ястието. И съответно прабабата да каже каква да бъде рецептата. Нали? Тя е пак под нейн наслов. И тук върху везания месар може да видите и характерните съдове за Родопите, като везаната тепсия, която е обшарена по краищата, филджаните за кафе, саханите, тасовете, капаклията, например. Ето капаклията от коя година е? И за какво се ползва, знаете ли? Не мога да видя. Коя година пише? 1923. Така, капаклията. Какво е предназначението? Кажи да видим. Я отгаднете да видим. Нещо може би за аериан. За хлупи. Близо. Да. Близо, топло. Както се казва в игрите. Да. Да чуем. Капаклията е за млечните продукти. Тоест за сиренето и кашкавала. Защото родопчани, тъй като имат много овце, казахме за повторен път, и в края на август овцете се предояват. Те са най-малко млечното животно в България. Когато направят сирене и кашкавал, го захлупат в капакли, т.е. правят минимум 30-40 такива, слагат ги в клетнън да са на сушина и на завет, а ги консумират чак април, май, че дори юни. Я да се върнем днешното ежедневие сиренето, ако е 2 дни извън хладилника. Става ли за ядене? Пробвали сме всички. Да, отпада веднага от храната за вечеря или обяд. А пък капаклията едно, че го запазва по правилния начин. Другото, което е, че продукта наистина, знаеш, млякото си е от твоята кошара, нали? Не е копешко, не е от Била или от Лидъл. Така, тук на кьошковете пък, това е най-пъстрата част от къщата, се случва сватбата. Сватбата в родопската къща е била непрестанно събитие. Тоест, представете си, прабабата родила 7 деца, тези 7 деца се женят, раждат по още 7, 8, 9 и къщата е пълна. И нали, по-възрастните родопчани имат такива примери, аз също имам в моите предци, че примерно ражда примерно прабабата и прадядото, като раждат седмото си дете, то на най-големия брат децата и те станали за женене. И така се засичат. Много често чичо и племенничка, примерно, са набори. Да. Или, примерно, леля и племенник са почти набори. Някъде дори са се изпреварвали. Нали, ако свекървата... По същия начин съм аз, защото аз съм чичо на моя племенник, който е 1 година по-голям от мен. Ето типичен пример, буквално. Да. Та за това сватбите не престават. Нали? Оженят най-малката леля, почват на най-големия брат децата да се женят. И как се случва обаче?
днешно време сватбата е много лесно, тъй като тагнат са във Фейсбук с двата пръстена и сватбата е готова. Миналото обаче, сватбата се случва като един дълъг съдебен процес. Първият съдия, който трябва да посетят момарите, т.е. тия, които искат момата, е да идат до прабабата. Тя, ако даде отговор да, ще дойдат втори път. Втория път, като дойдат, ще я искат от дядото, сина на прабабата. Третия път, като дойдат, ще я искат от бубайкото, т.е. бащата на булката. И четвъртия път чак ще питат момата: ти, аджаба, познаваш ли го той юнак и искаш ли да се ожениш за него? Та булката е четвърта инстанция в сватбата и щом вече и тя каже да, започваме същинската сватба. Същинската сватба се състои в това, че втората неделя се дават нишаните или годежните подаръци. Това е моминския нишан, а от тази страна е юнашкия нишан. Моминския, най-характерният белег при него, който се дава в гевездено сендиче, т.е. тъмночервено, са обувките. Или това в случая тук са лескатите кундри, които се пеят в много песни. Та по обувките момата познава Русица Пейчева има такива песни. Точно, те са народни като цяло. И ако момата получи кундри, това означава, че са жени на кехая или чурбаджия. Ако вместо кундри обаче й дадат галошки, това означава, че юнака е средно положение. А пък ако вместо кундри или галошки донесат цървули... Или търлици. Ето, търлици всеки има. Но цървули вече ако и донесат, това означава, че юнака е яра тайче, я овчарче. Така. А пък при юнашкия нишан най-важният белег е китката. Защото, представете си, в днешно време булката, белега за нея и младоженеца са пръстените. А пък за миналото белега е бил китката, както в Бяла роза се пее и в много други песни. Щом даде момата китката си, това означавало, че вече се е тагнала, обвързана във Фейсбук все едно. И когато юнака си закичи китката на доламата или елека си, от този ден нататък, както през пандемията, всички мами в селото знаят, че трябва да спазват 2 метра дистанция. Той вече е главен и на хорото се хваща само до възрастни жени и до женени. До моми няма право да се хваща. След като раздадат нишаните, започва същинската сватба, която в Родопите, както и в приказките се казва, 3 дни яли пили и се веселили. В петък идват юнашката рода да поемат момата, в случая с бяла кобила и няколко мулета. На кобилата яхат булката, прикрита ето по този начин с този костюм, а пък на мулетата нареждат нейната руба с всичките дарове. Стигат до юнашката къща, както ето долу видяхте капиите, и там изчакват. Слиза само булката, минава първата брачна нощ, да разберем дали ще продължи сватбата. Ако момата сгафи нещо, както е дошла вечерта, сутринта се изпращат обратно, само че не я яхат вече на кобила, а яхат на магаре. А пък цялата руба с даровете се изсипва на чаршията на селото, т.е. площада, и се запалва. Представете си какъв срив е това за самото семейство. Това е голямо унижение, да. Но все едно да ти наспамят стената във Фейсбук с негативни коментари. Нали? Ретроспекция в днешното модерно време. Но ако всичко е по мед и масло, в събота сутрин става венчавката. Ето как изглеждат типичните гърнатски младоженци. Юнака вече е с вапцани бели джурапи, т.е. само младоженеца ходи така, от бяла вълна. Паторите му са богато огайтанени и долу е с тузлуци, които също са с няколко вида гайтани. Пояса вече е с писи по него, доламата му е вътрешна с богато орнаментирани гроздове, преметнати и двамата с длеги аглъци. Това е характерният родопски белег, че те са младоженци. Съответно младоженците и девера или кума в днешно време носят такива длеги аглъци. А до юнака пък е кожеле. Или това е характерният родопски байряк, който предвожда сватбата. И кума, или както се казва, нали, девер е бил в миналото, само кум, той носи кожеле докато свърши сватбата. И се пази до погреб, т.е. докато починат тези младоженци, кожеле им остава спомен, нали, от техният най-така тържествен и хубав момент в живота.
И кожел е много интересен, че има снопче вълна, което снопче вълна е отрязано от овена, затова овно-лювакъл камътън, който се дава за бакшиш на булката, за да я вземат. В днешно време банкнотите в обувките. В миналото, вместо банкноти, са давали овен на момата. Та от него, от корема му се реже снопче вълна и се завръзва заедно с чемшира и другите, нали, окраски. А пък булчанския костюм какво представлява? Булката е с вече, нали, писани гърнацки чорапи с муски. Ризата е богато нашарена с кълкатушки и няколко ката бикме. Върху ризата си тя пък носи копринена риза, която се нарича бурунджик. И бурунджика се явява все едно, ако булото предпазва лицето й, то бурунджика предпазва тялото и символично. Върху бурунджика вече се носи невястинската котния, която е огайтанена на кръст, както се казва. Тя съответно е без ръкави, а върху нея се носи вакла салтамарка от тъмно-червен плат, а пък кръста й, освен с кошак този път, е опасан с 4 мумии, т.е. както са 4-те посоки на света. От всяка посока да я брани. И 4-те мумии, едните ги закачват майка й и съответно свекърва й, и двете баби, т.е. жените, които са символа на семейството, т.е. едната да я брани все едно от север, другата от юг, другата от запад и четвъртата вече от изток. Та първата мумия е синя, следващата е зелена, жълта и черната е най-отгоре. Да. Като всичките те се престягат вече с писаният повой. Невястата до първа рожба носи този повой стегнат на кръста си. Това е бил символиката, както примерно в днешно време да кажем теста за бременност, едно. Някакво подобие. И когато вече мине венчавката, невястата се открива. И характерната гърнацка булка е с челник с бъкали, най-отпред е с спусник, това са гюмишени алтани, отдолу вече е с учинкин гердан, гердан на муски и съответно мучката шарфетка, нали? Това са двата белега на младоженците, днешните бутониери на сватбите. Това на шията как го нарече малкото? Учинкин гердан. Учинкин на ученца, т.е. Ромбовете в родопския диалект се наричат учинки. А пък прикриването е много интересно, защото шарфетата е от интересна тъкан. Отвътре всичко се вижда, ама отвън нищо не се вижда. И много често на довака, когато дават даровете, тя иначе няма как да ходи, да. Дядото, милия, си мисли, че тя не го вижда и дава едно-две алтънчета, колкото да отбие номер. Ама като мине прабабата, дава цяла снопче алтани, защото знае, кесия, ама и тя е била булка и знае, че се вижда. Точно и после дядото вика, жена от тебе невястата те уважава, пък мене не. И то за цял живот. Така. И булката в случая пък е наплетена на друг вид плитник. Това е плитника с рупове. Тоест тя е на ситни пличици, които цънкат отзаде на гърба й. Като мине целият довак, а довака е след сватбения ден, след сватбата, момата ходи сплетена по този начин. А пък дюльбена е ето богато украсен. Така, и стигаме вече до третия ден от сватбата, който трети ден булката вече е с друго гиздило, с което мрени. Или мренението, или довака, това са след сватбените 3 дни, в които първия ден невястата вече пременена като невяста. Имаме разлика, че вече е с бяла кърпа, това е символа, че вече не е честна, вече е станала невяста. Мендила и вече е с мушабак отдолу, терличките й са с чиста сърма и вместо кошак носи тулборус. Това е вече друг вид пояс, който опасва кръста й. Съответно, ако са й дали алтани, свекарите вече са обкичени на гердана. Той гердан се нарича с шушови камене, тези спусниците, тези се наричат акъци. И когато вече застане с ингелитската басма, тази дреха се нарича така, тук вече ръкавите са спуснати. Тоест показва, предала съм се, вече съм невяста. И мучките турбички, всяка една гърнацка невяста трябвало да изткае 2 крусна за турбички. Тоест това са между 300 до 400 малки турбички. Те се даряват на всички деца, които са гости на сватбата.
И те съответно са пълнени с халвички. В миналото в голямата, нали, оскъдица по времето на войните само бучки захар са давали. Кой го плете това нещо? Кое? Турбичките Да. ли? Те са изработени от мен. Не, по принцип в миналото. Момата трябва да си го направи. 300 бройки. Иначе няма да я вземат. Нали казахме, момарите идват да... Сега докато ги направи, тя ще остарее, бе, човек. Няма, тя започва. От 8 годишна О, възраст леле. почва да преде. После се учи как да ткае. Сега, ако е пенис, примерно като в моя случай, баща и да е така, ще го свърши той. Да. Ама ако бащата не е така, че ли тързия, тя действа. И съответно те така и отбират невяста. Като ходят, примерно, момарите, не гледат момата дали е с хубав педикюр и маникюр, а гледат дали е ткала хубаво и дали е прела. Искам да те попитам нещо. Кажи ми, някой от твоя род ли ти е разказал всичко това? В Или процеса... си влезнал, прочел си го някъде? Не, всичкото е събирано от възрастни хора и основно прабаба ми. Тя ми беше основен източник на информация. Браво. Дори и книгата, която написах, тя цялостна монография. Ще ми кажеш къде да намеря. Тя се изчерпа още на 3-тият месец, но онлайн мога да ви изпратя като вариант, тъй като нали, след нея издадох и фолклорен сборник, върху които получих научната си доцентска 3-та степен, Българска академия на науките. Браво! На колко години си? На 26 вече. Браво! Да, след като раздаде армаганите, така вече да кажем как приключва сватбата, турбичките се раздават, в случая това са катовете, това е ката за свекървата, тук са катовете за невястите или лелките, в случая това са зълвите по днешно. От този край пак е ката за свекъра и катовете за мижавците или деверите. Та когато всичките тези дарове булката ги е раздала, ето пак признак бюджета при кого е, защото юнака отвън дава на здравици и води хорото. Халхабер се няма колко алтана е спестила булката от даровете. Та в края на вечерта идва прабабата там от кишата, подава и съответно ръка и казва: невясто, добре дошла в нашия род, веселието свърши, рубата я пърснахме, там е оралото, там е мотиката, буквално, и време е за семейният живот. Та след 3 дни яли, пили и са веселили, започва вече същинската работа. Благодаря ти. Уникално представяне на традиционните, автентични български обичаи. Дано да има други млади момчета като тебе да могат да пресъздават и предават всичко това, защото това е безценно, между другото. Уникално. Аз нямам думи, аз не знам какво да кажа. Давайте сега в голюма на удая или голямата стая да видим семейството как живее. Така. Къде да застана? Където ви е удобно. Голюма на удая пък представлява голямата стая в превод от Родопски или в случая това е спалната. Сега обаче да кажем, само в първата брачна нощ младите са сами. Всички останали нощи в тази удая спят всичките 50-60 души, цялото семейство. Така пестят все пак дърва, нали знаете, отопляват само една удая. Отделно, как се настаняват? Старите свекари спят на голюмия кривати, върху морното халище с везаният гърнатски орган, а пък прабабата спи на мучкия криват. Тя си е самичка вече, обаче е много умна. Но джинките й са залепени за буджалъка и като навалят пеща, на нея е най-топ. Тоест тя се презастрахова да не би да настине и да се помине, да няма кой да ги командва. А пък всички останали девери, търви, зълви, невясти и деца налягат на хасъри, преведено от родопски, това са рогоски, на които налягат по земята, настаняват се и вече загасят кандиля и лягат да спят. Наблюдават съответно кой до кой легнал, да не стане гав, защото се появяват и новите членове на рода. Тук имаме копелче, т.е. момченце, а от тази люлчица пък имаме моминка. Съответно, това е по стара родопска традиция, до смедаля, или на български казвано погачата, никой външен, освен първи тараф, това са най-близките първи братовчеди, не влизат в удаята и нямат право да видят бебето. Само им се позволява да отворят преспона, този тунелообразния преход на вратата, и да погледнат перваза на юрганчета.
Ако перваза е син, това означава, че се е родило копелче. И на Смидаля да му донесат мъжки армаган, примерно я Гега, я Пищов, да стане Кехая като дядо си. Ако пък видят перваза, че е червен, или на родопски се казва шален, то е, значи се родила моминка. На нея ще й донесат я родопско одялце, я и игленик, така като стане голяма да си има за рубата. И след това стигаме до цялостната гардеробна система. На родопски дърворезбованите така наречени гардероби се наричат мусандри. И в мусандрите съответно са изработените до момента от мен фолклорни костюми. Тук са ентериите, басмите, везаните дюльбени, салтамарките, ето долу различните кошаци. Както казах, това е моминския кошак, това вече е невястинския. Така ги открояват на хорото. Да. Защото едно време и кражби са се случвали, та да не украдат женена невяста, та за това. Тук са пакачик кръпите, а долу вече постелките, мазламите и останалите вече възглавнички. Мусандрите са разделени отново на различни долапи, нали, всеки от тях е по няколко. Ето, например, тук стоят различни месали, различните шарфети, бухчиците, всяка е търва, си знае кой кат е нейния. И съответно се кара с другата, не ми пипай моите, защото милите всичко има общо. Сега в днешно време две търви не биха живяли заедно, но в миналото живеят три поколения е търви заедно. Майко мила. Абсолютно. Ето, тук пък, например, са глъците. Ето, както говорихме за сватбата. Ако глъкът ти е на дясното рамо, предполагам, ходил си на подобни сватби, където не дават магничета за хладилник, дават аглъци. Хавлии сигурно в по-ново време. Да. Ако глъка е на дясното ти рамо, т.е. ти си от мъжка страна роднина. Това не го знаех. А пък ако глъкът ти е от лявото рамо, значи си роднина на булката. След венчавката, т.е. ако булката нещо не сгафи, всички аглъци минават от дясно. И това е символичният момент, че двата рода вече няма наши и ваши, станали са един род. Да. Ако момата сгафи нещо, момската страна си хвърлят аглъците в огъня барабар с рубата. Така. Тоест един вид тя ги е почернила, защото нали, те тръгнали на сватба, пък в случая нали, сватбата не се е състояла. Тази централната част, която е с орнаментираните дърворезби, се нарича бифет. И тук в бифета, в пъстрите сендици, се държи гиздилата. Или това са празничните дрехи. Днешните официални рокли, костюми и тем подобни. А пък анцузите и дънките, т.е. днешните всекидневни дрехи, които носим в ежедневието, се държат в долапите. И тези дрехи се обличат само на празник. Било то на Георгиев ден, на Еньов ден, на Касум и така нататък. Я видим сега, ще отгаднеш ли това какво е? Това най-вероятно тук са съхранявали вино. Студено, т.е. далеч от отговора. Кажи. Я помисли да видим. Тук да не си държат водата, с която... Близо сме до отговора. Ми се мият, готвят. Това е банят. Така ли? Тук се къпят. Или на Сериозно? това се казва амам. Да. Та в амама... Амам? Да. Близо до хамам. Хамам е на турски. Турски, да. Та в амама всяка неделя нареждат се на опашка 60-70 души и всички имат по 3 ибрика. Тоест няма време за песни под душа. Първия ибрик са на мокреш, втория са на сапонисваш, третия са плакнеш. Да. Ако иска някой по-дълъг душ, нараме водача и харкомите, отива да точи още вода. Другото, което хамамите нямат канализация. Както казах одеве, стъпваме в харкома и докато се къпеш, водата се събира в нея. След това със същата вода ще изперем пелените, ще полеем китките. Тоест миналото водата е ценна и не се хвърля. Майко мила. Ами, то това е да ти е ценен живот. Истина ли е това? Абсолютно. Другото, което ето примерно тук е мияльника, за който ти попитал деве. Да. Тървите, ако в днешно време ходят по график на фризьор, на прическа, на козметики и тем подобни, в миналото ходят по график на вода.
И т.е. по стара родопска традиция жената взима мъжкото име. Примерно Стоянца ходи в понеделник сутрин за вода с харкомите. Иванца ходи в понеделник на обяд. Това значи жената на Иван, така ли? Да, Христовица пък ще ходи, да кажем, в понеделник вечер за вода и нито една на друга не се сърди. А защо не се обръщат с малките си имена? Защо така? Няма. По стара родопска традиция жената вече взима мъжкото име. Сериозно? Даже ето както баба Илица. Да. В разказите да, тя точно, Илица да, заради абсолютно, мъже. да. Това не е остатък, че нали, Колко тя е част строго, от да. новото. А пък и нали в миналото са държали всички да приличат на мъжкия род. Тоест женския да няма допир. Затова и булката е прикрита с шарфета, Точно. да не гледа майка си и баща си. Това е бил признак, нали, да не поглежда назад. Значи култа към момчето, към мъжкото е бил много голям. За жалост да, нали, в днешно време не е правилно, но тогава се е държало на копелче, нали, да се роди и съответно най-много дарове получавали невясти, които раждали момчета. Но те при 7-8 деца, все едно, 2 ще са момчета. И тук една останка от османското робство, което възстанових. Това е така наречения клетнън. Или това е тайната зимница, където са спасявали момчетата да не бъдат взимани за еничари. Да, и отделно от това, тук през хайдушките години са скривали хайдутите, да не бъдат убивани. Да. Така наречената днешна, да кажем, зимница или килер, в Родопите се е казал клетнън. И тук зарзаватите са на студено, сиренето и кашкавала издържат по 7-8 месеца и не се развалят, пък и мъжките рожби по някакъв начин са опитвали да ги опазят, защото нали, Петлев ден, по старо 16 февруари или на 2 февруари по-ново, е точно в чест на мъжката рожба. Тук са чукалото, паламарките, водниците, това пък е за каблици. Когато носиш каблици, не носиш водач, а в случая на водник. Тук е копаня, или това е центрофугата на пералнята. Това? Да. Колкото по-силно удреш, по-бързо падат петната. Точно така. Това какво? А това е чукалото. Когато е извито, е чукало. И с него се удрят снопите. Ето, живот и здраве, след 2 седмици предстои да посеем житото, ръща в случая, и лято заповядайте на типична родопска жътва. Вече 2 години подред организирам. Само ще кажеш кога е датата и ще дойдем много хора. Ще се радва. Имаш думата. Тук е лаичника. Ето, примерно, много интересно, нали, казват в миналото, те са били, буквално някой използва думата, прости хора, защото не са ходили на училище. Хубаво де, те не са ходили буквално, но са били много мъдри. И аз се представи само как лъжиците и лаичника са взаимно свързани. Лъжиците, като го измият, са мокри и трябва да обкапят, т.е. да изсъхнат. Дървото пък на лаичника, ако не се мокри периодично, почва да изсъхва и се чупи. Да се пука, и съответно хем лъжиците изсъхват, хем дървото се пази. Да. Взаимно са си полезни, така да го кажем. И стигаме до култука. Култука е мястото, където невястите готвят. Прабабата застава там в кишата и казва: невясти, днеска искам качамак. Утре искам пататник, другия ден клин и така насетне. Та тук в гърлетата се съхраняват различните варива, орешничката за трошенето на орехите, качамарника, с който се отрива качамака. Това пък е кръга, защото родопските ястия, 50% от тях се обръщат. Тоест нямаме горен и долен релотан на фурната. Точно така. Това пък е кръга, големия кръг за точенето. Това са нушквите. Ето сега наскоро през седмица и половина направихме домашен родопски кускус. Родопчани, освен олио, захар и сол, нищо друго не са купували. Тоест всичко им е било от насъщния. Стигаме до борилата. Съответно обаче на борилото имаме вече всекидневен костюм за млада жена, която вече е родила съответно. И за това е с ачик кръпа, или това е дреха с отворена пазва и без крила. Т.е. няма нито задно, нито предни крила. Съответно да й бъде удобно за носене и за работа. Пък и съответно пазвата е по-широка, защото младата невеста съответно е родила деца, да може лесно да кърми. Тя е богато орнаментирана отново с бикме, тук е с различни кертеци, мендилът и е ката деншен, ярко-червен, типично гърнацки, и гърнатския мендил се откроява в края, че има жълт первас.
Това е бил против уроки, се е слагал. Вече калкатушките по ризата на всекидневната риза са малко по-бедни. Тук е по-голямата харания, значи онази, която беше закачена в баджата, е за самото семейство. Ама, нали, тази прабаба и тези свекърви са родили и дъщери. Като дойдат и те от другите села и от махалиите на гости с 5-6 деца, порциите стават двойни. Стигаме вече до кръснаците. Кръснаците са остатъка от тютюна. Натискат така, че да може да се пастелира хубаво тютюна на теркелек, както се казва. Да може да е първо качество и да вземат повече парици едно време. Тук пък са дармоните. Дармония е ситото за житото, съответно да не попускаме плява в брашното. Но ако допуснем плява, какво ще се случи? Вкисва се, става неизползваемо. Те пак ще сготвят хляб. Ама какво се случи с хората после? Втори път няма да дойдат, ще бъдат обидени и така нататък. Да, къде ще се редят на опашка на щеска? Пред мущарака на родопски, туалетна. И съответно тук са трите вида ръшници. Тази е бърголената, тази е брашняната и тази е качамачената. Всяка една ръшница или хромел на български се казват. Според камъка мелят различна консистенция. Точно вече така. На брашното. По-ситно, по-едро, много хитро. И горе вече цялата колекция от харкоми и каблици. Две търви, в днешно време се карат за фондютен и червило. Миналото се карат, кой чия каблица е взел. Защото тя казва, няма да ми пипаш моята, тя ми е от бубайко. И почват съответно и клетви, защото родопите псовни е нямало в миналото, а има клетви. То така благослови и с хубави наричания. И стигаме до празничния костюм вече за млада жена, която е с разкрилена манца. Манцата вече е с койруци, ето, с друга туникообразна цепка, така че койруците се връщат отзад на кръста. Кошака, както казахме, вече е невястински, разткат кошак се нарича, тъй като се разткават димитно няколко цвята, докато при момински е само гевездено и бяло. Тук плитките вече са направени с поднизани плитки, а пък ризата е с 3 ката калкатушки, кърпата е бял ръм, вече нали не се носи червена, и тук вече е с лупусник, с ситни щеници и, както виждате, мендила е много пъстър. Защото колкото вече, така да кажем, израстваш в иерархията, се учиш да виеш по-камътен мендилчик. Или пък, ако пак казвам, юнака ти е терзия или така, ще ти изткая по-хубаво, защото все пак си му родила дете. Така, тук са полиците. Всяка една търва си има сендиче. Там си слага париците, какво е спестила от тютюна. Слага си и даровете, примерно коя си има упусници, коя си има учинкини герданчета и си ги пазят ревностно. Мисля, че дойдоха посетители или така ми се чу. Ами, ще изчакат. Така, и стигаме до мучка на удая. Давай напреде. Чукам, да няма изненада. Няма нужда. Така, мучка на удая се явява малката стая в превод или в моя случай това е най-после моята работилница. Тъй като до момента в занаятите ми се налагаше да наемам помещения под наем. Съответно обаче изтъка някой плат, докато си заплатя наем и различните примерно разходи, то в случая става на празно. Това ми е най-голямата радост, че вече мога да си практикувам и преподавам трите занаята, такачество, абаджийство и терзийство. И те да не бъдат псевдо, а да бъдат буквално предавани. Защото когато се обучавах на занаяти не е просто да тъка, а да умея и основането, как се насновава, да си направя и преждата с естествени бои, защото ето на кечките ми жълтото всичко се различава. Да. Защото ето тази последната е така специално най-накрая, тъй като предната беше малко по-малка като размер, тази изтъках по-широчка. Жълтото се получи много по-наситено. Искаш да кажеш, че това си го такал ти? Да. Това? И жълтото в случая, защото нали се прави... Това нещо си го такал ти? Като днешната горчица. Да, колкото се вари, примерно една прежда повече, нюанса на цвета се променя. И затова се получава тази пъстрота. Примерно едно жълто е по-наситено, другото е по-бледо, третото вече става по-оранжевеещо и това дава целия колорит. Та тук вече започваме от
преденето. Ето съответно тук имаме всекидневен костюм за възрастна жена, която е с черна салтамарка вече. Мендила ѝ е с малки и ситни бродерии. Кошака пак е невестински. Отдолу е с валени джурапи. И кълкатушките ѝ вече са дребни и се наричат същипалки. Много интересно. Всекидневните ризи, когато се везат на кълкатушки, се правят същеници. А пък на чебуци се везат празничните ризи. Тоест дори така са се познавали, ако едно момиченце е от по-заможно примерно семейство, дори за всекидневно носи с чебучна риза. Тоест да се изтъкне пред другите. Както и сега, нали, да се изтъкне кой с iPhone, кой с по-друг телефон, примерно. И съответно тук тя преде мичкано. Или мичканото означава тънко, което е за основа, а пък предкава, което се тъче или вътък се нарича на български, се тъче по-дебело или лано. И ние като българи трябва да се гордеем, че имаме над 130 вида тъкани. И затова в тази стая не се спи, защото стана е като бременна невяста. Както е толкова да кажем, може, ако ткаем мъглъци, става по-малък. Ама ако ткаем кечка или халище, стана става до тука. Да. И колкото е по-голяма тъканта, и стана расте. Затова са всичките ми видове гребени, различните нити, било то лита, прометна, соста тъкан. Всичките видове тъкани имат начин на вдяване. Ето и колко добри математици са били едно време. Защото в момента примерно съм вкотлил 950 нишки, за да ткаем. Примерно това се нарича прометно. Промяташ, оттам идва и само това, което ткаеш е видимо, а основата се губи. Тоест черното не е точно видимо. Точно така, да. Така. Да, всяка една тъкан си е специфика. И как примерно един такач или такачка, които са били най-малко с 4-ти клас образование, смятат 950 котела. Колко нишки хваща, знаете ли? Не. 2 котела или един. И съответно, ако ги броиш на чифт, те смятат по една втора. Даже с дроби са смятали. А ако правим кенар, както са моите пердета, ето тук ги направих да е толкова тънко и мичкано, че все едно прозира. Точно, да. Та при кенара, примерно, се разброяват чифт по чифт. Тоест 2 котела вдяваш, 2 издяваш. За да може да стане едното, примерно, да е по-дебеличко, а другото да е по-тъничко. И тук вече са терзийските ми машини. Тази е ръчната, на която правя везбите по тези пантофи, терлици и други орнаменти. На крачната поставям бикмете. Ето тези шарки плетени, които се слагат на носиите. Обшарването. А пък на модерната вече права машина подгълвам дънки, джинси и различни вече шивашки дейности. А пък тук на дюкянчето може да разгледаш мои произведения. Ако нещо си харесаш, може да се вземеш. Ще си харесам, да. Съответно изработвам различни неща от бродерия от тъкан, цялостни комплекти, примерно за кръщанета, за погача, за прощапълник, ръчно везани и бродирани с всичките елементи, фотоалбуми с бродерия, благослови, ключодържатели, пантофи, гривнички с синце и маниста, книгоразделители, магнити, колиета и какво ли още не. Бутилки също. Браво. Даже могат да бъдат лимитирана серия, ако някой произвежда собствен алкохол. Правил съм дори и сватбени бутилки. С уникалните тапи едно време. Да, такива бутилки поръчвам да могат да бъдат многократно използвани. Точно. Защото иначе корка се хвърля. То така, като остават изрезки от готовите платове, винаги се прави нещо мъничко. Браво. Така, и за завършек да видим къде в случая младите се запознават миналото. Третият етаж, или на родопски се казва Хаятен. Как? Хаятен. Хаятен. Хаятен, да. Хаят откъде идва? Хаят казва, че на турски е значил живот. Точно така. А пък Хаятен, на родопски така се нарича третия етаж. И тук е мястото, където младите се запознават. Съответно, ако пред дискотеката имаме бодигард, тук на седянката и по прелката бодигарда кой е? Прабабата. Пак ли тя? Тя е навсякъде. Тя сяда по средата, протяга си ноджинките напред краката, т.е. и разделя момите в единия край, юнаците в другия край.
и започват да се галят, т.е. да се харесват. Признаците за харесване обаче са строго различни от днешните. А ако юнака захвърли момата си с пастал тютюн, това означава, че я харесва. А ако и тя го замери, тя го харесва. Кобеля царевица се замерват с махалки. Ако един я удари друг, тук обаче е хубаво да ти е точен мерника, че ако улучиш друг, другия ще се сети, че не го харесваш. И дава и то нишан и става лошо. Така. Съответно пък на сеидба, който ти заравнява, примерно ако сеят патаце, т.е. картофи, ако юнака, който ти зърни след теб в твоя ред, значи те харесва. По такъв начин са си показвали чувствата, защото нямат право да разговарят. И единственият способ за разговор е бил песента. Песента обаче е неминуема част от родопчани. Именно затова по-голямата част от тях пеят, защото ако не могат да пеят, не могат да се оженят. Прабабата следи като сот и ако примерно момата изпее Стояне, любя Стояне, тя веднага ще познае кой е Стоян и ще каже твоята кошка, няма да взима Стоян, Стоян има 2 търли, ще умреш гладна за жито. Тоест, за това в народните песни, ако сте забелязали, впрочем, винаги се пее секретно, като в математиката Хикс и Y, неизвестно. Момчето винаги е юначе лудо и младо, може да е позастарял юнак, пак е луд и млад, а момата как е? Мом, нали мари хубава? Да. Може да е по-грознавка, винаги е хубава. Край. Не са пее Тодорка, Христинка или нещо от сорта, а винаги е с нейното име като мома. Съответно юнака като изпее мом не ли яла еди къде си на среща, бабата не може да заподозре коя мома кани на среща. И така разговорът е секретен. И момата трябва да го покани на среща, мисли и му казва: Стоене, сино